السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. तबूक के सफ़र की मज़ीद तफ़सीलात जो मिलती हैं वही बयान करूँगा. Ще продължа да споменавам събитията, свързани от събитията Табук, както бе споменато по-рано. Имало хора, лицемери, които не са придружили мюсюлманската армия в тази експедиция и са представили различни извинения за това, че не са отишли. Всъщност това дори е записано в свещения Коран и практиката на светия пророк салалаху алейхи ва салям е била, че винаги, когато се е връщал в Медина от пътуване, първо спирал в джамията, отслужвал е доброволни молитви 2 рекята и светия пророк салалаху алейхи ва салям е направил същото, когато се е върнал от Табук. И след това светия пророк е останал в джамията, докато хората са идвали да го посрещнат. Сред тези хора са били и лицемерите, които не са придружили мюсюлманската армия. И за да запазят репутацията си, те са представили различни извинения пред светия пророк салалаху алейхи ва салям. Историците казват, че такива хора са били около 80, докато други казват, че са били повече. Въпреки това, светия пророк салалаху алейхи ва салям е приел очевидните им извинения, подновил клетвата им за вярност и се помолил за прошка, оставяйки въпроса всичко пред Аллах. И това престъпление на лицемерите не могло да бъде простено. И Аллах разкрил на светия пророк салалаху алейхи ва салям, че техните престъпления са такива, че Аллах не може да бъде доволен от тях. И в свещения Коран е казано, написано е: ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا
يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم وإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين वो तुमसे माजरतें करेंगे जब तुम उनकी तरफ वापस आओ Ще ви се извиняват те, उधर पेश ना करो когато се върнете при тях. नहीं करेंगे Кажи, अल्लाह ने не се извинявайте, няма да ви повярваме. यकीनन तुम्हारे Аллах ни е известил за вас. इसी तरह Аллах ще наблюдава вашите дела, कि तुम както и своя пратеник. रखने वाले की После ще бъдете върнати при този, उसकी खबर който знае जो तुम и скритото, и तुम्हारे सामने видимото и невидимото, и ще ви разкаже какво сте правили. तुम उनसे Когато се върнете при тях, उनसे राज करो те ще ви се закълнат в और उनका ठीक Аллах, че ще ги оставите. तौर पर जो Затова ги оставете. तुम्हारे सामने Те са ताकि तुम उनसे राजी हो जाओ мерзост и тяхното жилище е адът, достойно възмездие за онова, което са спечелили. Те ще ви се закълнят, че ще бъдете доволни от тях, но дори и да сте доволни от тях, Аллах няма да бъде доволен от непокорните хора. दुआ करने से मना फरमा दिया और ये पाबंदी भी लगा दी Както е очевидно, Аллах е бил много недоволен от онези, които са останали след похода при Табук खादेहिम и е забранил на светия пророк салалаху алейхи ва салям да им отправя बेअमवाल дори погребалните молитви फी सभी или да се моли на гробовете им. Също така е забранил да участват в участие на финансовите жертви, नारो जहान както и да участват в दो последващите военни събития, защитавания. कहूँ Аллах казва: फलयज़हकू कलीलन फलयज़हकू कलीलन वलयबकू कसीरन जज़ाउम बिमा कानू यक्सबून फ़इन रजाअक अल्लाहु इला ताइफ़तिन मिनहुम फस्ताज़नूका लिल-खुरूज फ़कुल लन तख़रुजू माया अबदन कुल लन तखरुजू माया अबदं वलन तुकातिलू माया अदुवा इन्नकुम रज़ीतुम बिलक़ूद अव्वल मर्रतिन फ़क़दू माल खालिफीन वला तुसल्ली अला अहदिन मिनहुम माता अबदं वला तक़ुम अला क़ब्रिही इन्नहुम कफ़रू बिल्लाहि ورسوله وماتوا وهم فاسقون ولا توجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق अनफुसुहुम वहुम काफिरून पीछे छोड़ दिए जाने वाले रसूलुल्लाह के बरखिलाफ अपने बैठने онези, които останаха назад, се радваха, में अपने че са си седяли вкъщи और वो कहते थे у дома зад гърба на пратеника на Аллах तू कह दे и не се съпротивляваха कि जहन्नम да се борят से ज़्यादा सख्त है с имуществото и с хората си по пътя на Аллах और ज़्यादा и казаха: उसकी जदा не излизай в жегата, в топлината. Кажи, огънят на ада е по-силен в тази से साथ горещина. आगे Нека само да можеха да разберат. तुम आइंदा कभी Те трябва да се смеят और हरगिज़ कभी मेरे малко и да плачат много, като награда за това, което са घर बैठ रहने पर राजी हो спечелили. बस अब पीछे И ако Аллах те върне при някоя от тях तू उनमें и те помолят за कभी जदा разрешение да се бият, और कभी उनकी кажи тогава: खड़ा न हो никога няма да излезеш с мен. इनकार
и никога няма да се биеш с враг заедно с мен. Ти избра да си седиш у дома първия път, затова седни сега с онези, които останаха, и никога не се моли за никой от онези, които умират, нито стой до гроба му, защото те не повярваха в Аллах и Неговия пратеник и умряха, докато бяха непокорни, и имуществото им и децата им не трябва да те удивляват. Аллах възнамерява само да ги накаже с това и в този свят и душите им да си тръгнат, докато са в състояние на неверие. ये नंबर एक किस्म है। दूसरी तरह के वो लोग हैं जो मजबूर और बीमार थे, कमज़ोर थे, ये बहुत ही नादार और गरीब थे और सवारी वगैरह की इस्तात न रखते थे। इनके बारे में अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि ये हकीकी उज़र रखते हैं, इसके लिए अल्लाह ने उनको माफ़ कर रखा है। बल्कि जैसा कि पहले बयान हो चुका है कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके बारे में फरमाया, Тези хора са останали назад. Кои са останали назад? След битката в Табук. तीसरे Те са 4 вида хора, които са останали. Първо, онези, на които नाराज़गी का और नाराज़गी और सख्त सज़ा और वही на онези щастливци, на които е било възложено конкретно задължение सुस्ती की वजह से от светия пророк और पीछे रह и са останали за да го изпълнят. खास तौर पर काबिल जिक्र है। Тези, които не са могли да отидат поради някакво физическо ограничение, болест, слабост или защото са били изключително бедни и не са имали ездитно животно, Аллах е потвърдил, че извинението на такива хора е основателно и им е простил. Всъщност, светия пророк Селам е казал, че такива хора са били с мюсюлманската армия по дух, където и да са отишли, което означава, че Аллах ги е включил в благословиите и наградите на тази експедиция. И трето, лицемери, които бяха осъдени и Бог изрази недоволството си от тях в свещения Коран. Онези, които не отидоха просто. Четвърто, онези, които не отидоха просто поради мързел. Сред тях бяха 3 души: Хазрат Кааб бин Малик, Хазрат Марара бин Раби и Хазрат Хилал бин Умайя. Относно тези 3 е разкрит и следният стих от свещения Коран: и той се обърна с милост към 3, чието дело бе отложено, докато земята не им стана тясна с цялата си необятност, и душите им също се стесниха за тях, и те се убедиха, че няма друго убежище от Аллах, освен при Него. После той се обърна към тях с милост, за да се обърнат към Него. Наистина Аллах е, който връща състрадателен и е милосърден. Подробностите за 3, чието дело беше отложено, самият Хазрат Кааб бин Малик разказва: не останах зад пратеника на Аллах, салалаху алейхи ва салям, в нито една битка, в която той участваше, освен в битката при Табук, и не успях да участвам в битката при Бадър. Но Аллах не смъмри никого, който не беше участвал в нея, защото всъщност пратеникът на Аллах беше тръгнал да търси
каравана на корейшите, докато Аллах не ги е срещна с врага им, без никаква уговорка. Станах свидетел на нощта на Ал-Акаба с пратеника на Аллах, когато се обречехме на Исляма и не бих я заменил с битката при Бадър, въпреки че битката при Бадър е по-популярна сред хората от нея, но обещанието при Ал-Акаба, що се отнася до мен, битката при Табук, никога не бях по-силен или по-богат, отколкото бях, когато останах зад пророка в тази експедиция. Кълна се в Аллах, никога преди не бях имал 2 камели, но ги имах по време на тази битка. И винаги, когато пратеника на Аллах е искал да предприеме битка, не събитие, той е криел намерението си, което привидно споменавал различни събития, докато не е настъпило времето на онези събития в Табук, която пратеникът на Аллах е предприел в горещините, изправен пред дълго пътуване, пустиня и голям брой врагове. Затова пророкът салалаху алейхи ва салям ясно обявил тяхната дестинация на мюсюлманите, за да се подготвят за събитията си. Той ги информирал ясно за дестинацията, към която отивал, и пратеникът на Аллах бил придружен от голям брой мюсюлмани, които не могли да бъдат изброени в книга, а Кааб добави, че всеки човек, който възнамерява да отсъства, би си помислил, че въпросът ще остане скрит, освен ако Аллах не го разкрие чрез божествено откровение. И така, пратеникът на Аллах салалаху алейхи ва салям се сражавал с тази експедиция по времето, когато плодовете озряват и сянката изглежда приятна. Пратеникът на Аллах и неговите сподвижници се приготвят за битката и аз започвам да излизам, за да се приготвя заедно с тях, но се връщам без да правя нищо. Казвам си, мога да го направя, затова отлагам от време на време, докато хората се приготвят, и пратеникът на Аллах и мюсюлманите заедно с него си тръгват. Аз не бях подготвил нищо за заминаването си и си казвам, че ще се приготвя за заминаване 1 или 2 дни след него и след това ще се присъединя към тях. На сутринта след заминаването им излязох да се приготвя, но се върнах без да правя нищо. После отново на следващата сутрин излязох да се приготвя, но се върнах без да правя нищо. Такъв беше случаят и с мен, докато те не побързаха да си тръгнат и битката не беше пропусната от мен. Дори тогава възнамерявах да тръгна, за да ги настигна. Жалко, че не го бях направил. Нямах късмет, така че след заминаването на пророка, винаги когато излизах и се разхождах сред хората, ме натъжаваше, че не виждах никого около себе си,
освен някой обвинен в лицемерие или един от онези слаби мъже, които Аллах беше извинил, и пратеникът на Аллах не си спомни за мен, докато не стигна до Табук и докато не седеше сред хората в Табук. Той каза: какво направи Кааб? Един мъж от Бану Салама каза: о пратенико на Аллах. Той беше спрян от двете си бурди, т.е. неговите дрехи, и от това, че гледаше с гордост собствените си хълбоци. Тогава Муаз бин Джабал каза: какво лошо нещо казахте? Кълна се в Аллах, о пратенико на Аллах. Не знаем нищо за него, освен добро. Пратеникът на Аллах, салалаху алейхи ва салям, замълча. Кааб бин Малик добави: когато чух, че той се връщаше към Медина, бях обзет от тревога и започнах да мисля за лъжливи извинения, казвайки си: как мога да избегна гнева му от утре? И послушах съвета на един мъдър член от семейството ми по този въпрос. Когато се каза, че пратеникът на Аллах се е приближил, всички зли и лъжливи извинения изчезнаха от ума ми и знаех добре, че никога няма да мога да се измъкна от този проблем, като измислям лъжливо твърдение. Тогава реших твърдо да кажа истината. И така пратеникът на Аллах, салалаху алейхи ва салям, пристигаше сутринта и винаги, когато се връщаше от пътуване, първо посещаваше джамията и отслужваше 2 молитви в нея, а след това сядаше за хората. И когато направи всичко това, този път онези, които не бяха успяли да се присъединят към събитието при Табук, дойдоха и започнаха да предлагат лъжливи извинения и да полагат клетви пред него. Те бяха нещо над 80 мъже. Пратеникът на Аллах, салалаху алейхи ва салям, прие извиненията, които бяха изразили, даде клетва за вярност, помоли Аллах за прошка за тях и остави тайните на сърцата им на Аллах да съди. След това отидох при него и когато го поздравих, той се усмихна с усмивка на ядосан човек и каза: ела напред. И така аз вървях, докато не седнах пред него. Той ми каза: какво те спря да се присъединиш към нас? Не си ли купил животно, което да те носи? Отговорих: да, о пратенико на Аллах. Но в името на Аллах, ако седях пред някой друг човек измежду хората по света, освен теб, щях да избегна гнева му с извинение. В името на Аллах, дарен съм с способността да говоря свободно и красноречиво, но в името на Аллах знаех добре, че ако днес ти кажа лъжа, за да търся твоята благосклонност, Аллах със сигурност ще те разгневи на мен в близко бъдеще. Но ако ти кажа истината, дори и да се разгневиш заради това, се надявам на прошката на Аллах. Наистина в името на Аллах нямаше извинение за мен. В името на Аллах никога не съм бил по-силен или по-богат, отколкото бях, когато останах след теб. Тогава пратеникът на Аллах каза: що се отнася до този човек, той със сигурност е казал истината. Затова стани, докато Аллах реши случая ти. Станах и много мъже от Бану Салама ме последваха и ми казаха: кълна се в Аллах, никога преди това не сме те виждали да
вършиш грях. Със сигурност не успя да се извиниш пред пратеника, както другите, които не са се присъединили към него, го направиха. Молитвата на пратеника на Аллах, салалаху алейхи селам, бе към Аллах да те прости, щеше да ти бъде достатъчно. Кълна се в Аллах. Те продължиха да ме обвиняват толкова много, че възнамерявах да се върна при пратеника и да се обвиня, че съм излъгал. Но им казах: има ли някой друг, който е сполетял същата съдба като мен? Те отговориха: да. Има двама мъже, които са казали същото като теб, и на двамата е дадена същата заповед, каквато е дадена на теб. Попитах: кои са те? Те отговориха: Мурара бин Ал-Раби, Ал-Амри и Хилал бин Умайя Ал-Уакифи. С това ми споменаха двама благочестиви мъже, които са участвали в събитията при Бадър и в които имаше пример за мен, така че не промених решението си. Когато ми ги споменаха, пратеникът на Аллах забрани на всички мюсюлмани да говорят с нас. Тримата горе споменати лица от всички, които бяха останали в онази битка, така че ние се държахме далеч от хората и те промениха отношението си към нас, докато самата земя, където живеех, не ми се стори странна, сякаш не я познавах. Останахме в това състояние 50 нощи. Що се отнася до двамата ми другари, те си останаха по домовете и продължиха да плачат, но аз бях най-младият от тях и най-твърдият. Затова излизах и присъствах на молитвите заедно с мюсюлманите и се разхождах по пазарите, но никой не ми говореше. Идвах при пратеника на Аллах, салалаху алейхи селам, и го поздравявах, докато седеше в събранието си след молитвата. И се чудех дали пророк селам е помръднал устните си в отговор на поздравите ми или не. Тогава отправях молитвата си близо до него и го поглеждах тихо. Когато бях заед с молитвата си, той обръщаше лице към мен, но когато аз обръщах лице към него, той отвръщаше лице от мен. Когато това грубо отношение на хората продължи дълго, аз вървях, докато не се изкачих по стената на градината на Абу Катада, който беше мой братовчет и най-скъп човек за мен, и го поздравих. Кълна се в Аллах, той не отвърна на поздравите ми. Казах: о, Абу Катада, моля те в името на Аллах, знаеш ли, че обичам Аллах и неговия пратеник? Той замълча. Попитах го отново, умолявайки го в името на Аллах, но той мълчеше. После го попитах отново в името на Аллах. Той каза: Аллах и неговият пратеник знаят това по-добре. Тогава очите ми се насълзиха и аз се върнах и прескочих стената. Кааб добави: докато се разхождах по пазара в Медина, изведнъж видях един християнски фермер от Набати в Шам, който дойде да продава зърното си в Медина и каза: кой ще ме заведе при Кааб бин Малик? Хората започнаха да ме сочат, докато той не дойде при мен и не ми подаде писмо от царя на Гасан, в което пишеше следното: за да продължа, бях информиран,
че твоят приятел, пророкът Салам, се отнесъл грубо с теб. Както и да е, Аллах не ти позволява да живееш на място, където се чувстваш по-ниш и правата ти са загубени. Затова се присъедини към нас и ние ще те утешим. Когато го прочетох, си казах, това също е вид изпитание. След това занесох писмото в фурната и запалих огън в него, като го изгорих. Когато изминаха 40 и от 50-те нощи, ето, пратеникът на Аллах, салалаху алейхи ва салям, дойде при мен и каза, пратеникът на Аллах, салам, ти заповядва да стоиш далеч от жена си. Аз казах, трябва ли да се разведа с нея или какво да правя? Той каза, не, само стой далеч от нея и не съжителствай с нея. Пророка салам, изпратих също съобщение на двамата си приятели. След това казах на жена си, иди при родителите си и остани с тях, докато Аллах не даде присъдата си по този въпрос. Кааб добави, съпругата на Хилял бин Умайя дойде при пратеника и каза, о пратенику на Аллах, Хилял бин Умайя е безпомощен старец, който няма слуга, който да се грижи за него. Не харесваш ли, че трябва да му служа? Той каза, не. Можеш да му служиш, но той не трябва да се приближава до теб. Тя каза, кълна се в Аллах, той няма желание за нищо. Кълна се в Аллах, той никога не е спирал да плаче, откакто е започнал случаят му до днес. И по този повод някои от членовете на моето семейство ми казаха, ще помолиш ли и ти, пратеника на Аллах, да позволи на жена ти да ти служи, както е позволил на жената на Хилял бин Умайя да му служи? Казах, кълна се в Аллах, няма да искам разрешение от пратеника на Аллах за нея, защото не знам какво би казал пратеникът, ако го помоля да й позволи да ми служи докато съм млад. След това останах в това състояние още 10 нощи. След това, докато не се изпълни периодът от 50 нощи, започвайки от времето, когато пратеникът на Аллах забрани на хората да говорят с нас, когато на 50-та сутрин извърших молитва Фаджар, сутрешната молитва, на покрива на една от нашите къщи и докато седях в състоянието, което Аллах описа в Корана, самата ми душа ми се стори тясна и дори земята ми се стори тясна, въпреки цялата си просторност. Чух гласа на един, който се беше изкачил на планината Сала, да вика с най-силния си глас: О, Кааб бин Малик, бъди щастлив, като получиш добри вести. Паднах в поклон пред Аллах, осъзнавайки, че е дошло облегчението. Пратеникът на Аллах беше обявил приемането на нашето покаяние от Аллах, когато беше извършил молитвата Фаджар. След това хората излязоха да ни поздравят. Няколко благовестници излязоха при двамата ми другари и един конник дойде бързо при мен, а един човек от Бану Аслам се затича и се изкачи на планината, а гласът му беше по-бърз от коня. Когато той, човекът, чийто глас бях чул, дойде при мен и ми предаде благата вест, аз свалих дрехите си и го облякох с тях и кълна се в Аллах. В този ден нямах други дрехи освен тях.
Тогава взех назаем 2 дрехи, облякох ги и отидох при пратеника на Аллах. Хората започнаха да ме посрещат на групи, поздравявайки ме за приемането на покаянието ми от Аллах, казвайки: поздравяваме ви за приемането на покаянието ви от Аллах. Каза още: когато влязох в джамията, видях пратеника на Аллах да седи с хората около него. Талха бин Убайдулла бързо дойде при мен, стисна ми ръката и ме поздрави. Кълна се в Аллах, никой от мухаджирините не стана заради мен, освен него, и никога няма да забравя това за Талха. Когато поздравих пратеника на Аллах, той с лице грейнало от радост каза: радвай се на най-хубавия ден, който си преживял, откакто майка ти те е родила. Кааб добави: каза на пророка: това отпрощение от теб ли е или от Аллах? Той каза: не, от Аллах е. Винаги когато пратеникът на Аллах се радваше, лицето му сияеше, сякаш бе парче от луната, и всички ние познавахме тази негова характеристика. Когато седнах пред него, казах: о пратенико на Аллах, заради приемането на покаянието ми ще дам цялото си богатство като милостиня в името на Аллах. И пратеникът на Аллах каза: запази част от богатството си, защото това ще бъде по-добре за теб. Затова ще запазя дела си от Хайбар при себе си. И о пратенико на Аллах, Аллах ме спаси, защото казвах истината, така че е част от моето покаяние да не казвам нищо друго освен истината, докато съм жив. Кълна се в Аллах, не познавам никой от мюсюлманите, на когото Аллах да е помогнал повече от мен, за да каже истината. Откакто споменах тази истина, пратеника на Аллах, до сега никога не съм възнамерявал да лъжа. Надявам се, че Аллах ще ме спаси от лъжите до края на живота ми. И така Аллах ни спосва на своя пратеник стиха: Аллах наистина се обърна с милост към пророка и към преселниците си и към помагачите си, които го последваха в час на беда, след като сърцата на една група от тях бяха се отклонили. Той отново се обърна към тях. Наистина той към тях е състрадателен и милосърден. Аллах се е смилил над тримата, чието дело бе отложено, казано от Аллах. Този стих не показва, че ние не сме участвали в събитията, а що се отнася до вземането на решение от пророка, по нашия случай, за разлика от случая на онези, които са положили клетва пред него, той ги е извинил и приел извиненията им. Ще ръководя погребални молитви на следните починали членове: Хафиз Мухаммад Ибрахим Абид, който е служил като мисионер. Той е приел общността Ахмадия през времето на третия халиф. Той е роден сляп, но е научил наизуст свещения Коран в селото си и по-късно учил за мисионер и служил в Пакистан на различни места и служби. А също така е служил в Индонезия в продължение на 2 години. Служил е и като секретар на Асоциацията на слепите. Научил се и да чете Брайлова азбука. По време на следването си се казва, че е бил изключително интелигентен и е притежавал отлична памет. Той е изпитал специална доброта на третия халиф, може да разпознае някого само по начина, по който се ръкува с него, без той да каже нищо. Казвал е, че макар да не вижда с очите, вижда със сърцето си. Беше запомнил много препратки.
Казвал е, че макар да не вижда с очите си, вижда със сърцето си. Бе запомнил много препратки и цитати, имал е дълбока връзка с халафът. Оставил е своята съпруга и двама сина и 4 дъщери. Аз се моля Аллах да му даде прошка, милост и търпение на семейството му. Другото погребение е на шейх Абу Бакър Джордж, мисионер, който е служил в Либерия. Той приема общността през 1980 година. След пенсионирането си се посвещава на служене на вярата, въпреки че формално не е бил посветен живота си. Той проявява дух на служене, който далеч надхвърля този на един посветен на живота си. Той винаги е бил начело на служенето и разпространението на посланието на Ислам Ахмадия. И след кратък курс на обучение е назначен за местен мисионер. Той предлага личната си земя на общността за построяване на джамия и мисионерска къща. Той продължава да служи на общността дори в напредналата си възраст и той редовно се е молил, правил финансови жертви, грижил се за бедните и е бил праведен и искрен човек. Имал е една дълбока и силна връзка с халафът. Оставил е 2 съпруги, 3 сина и 2 дъщери. Аз се моля Аллах да му дари прошка, милост и търпение на семейството му. Той е бил редовен в своите чанди. Имал е една голяма страст в разпространяването на общността. Имал е дълбока връзка с халафът. Нека Аллах му даде добро място в рая. Другото погребение на Самина Бану, съпруга на доктор Фазел Махмуд Бану от Либерия. Тя е внучка на Хазрат Мулана Абдур Рахим Дарт, който е бил сподвижник на обещания Месия Сина. Тя е прекарала над 30 години в Африка, заедно с съпруга си, който е отдаден на живота, на общността, в служене на хората, понасяйки всякакви трудности с търпение и сила. Тя е издържала всяка трудност с позитивизъм и е поддържала любяща атмосфера в брака си на всяка крачка. Имала е много добри отношения с всички. Беше приела Африка за своя родина. Известна е с това, че винаги остава доволна, независимо от обстоятелствата. Редовно е отправила молитви. Била е мила, грижила се е за всички, била е много гостоприемна и винаги е оставала търпелива при всякакви обстоятелства. Тя е изпитвала голяма любов към халафът. Много пъти се я питали как се чувстваш тук в Африка, дали искаш да се върнеш в своята родина. Тя е казала, че не,
Аз се чувствам вече като африканка и затова моята родина е Африка. और कभी शिकवा नहीं किया, हालांकि डॉक्टर कुछ बेहतर हालात में भी होते हैं। Тя никога не се оплаквала и нейните близки, роднини и свекърва и дори каза, че тя е била една много грижовна снаха и много любяща. Винаги е приемала всичко с усмивка и е помагала на семейството си. और वो बेटी भी डॉक्टर बन चुकी है और वक्फ है और अस्पताल में खिदमत अंजाम दे रही है। अनीला नाम है उनका। तो बहरहाल जब स्कूल से आई तो स्कूल का बैग जो था वो फटा हुआ था, तो बजाय इसके कि नया बैग खरीद के दे, मरहुमा ने अपनी बेटी को कहा कि इसको मैं ठीक कर देती हूँ और ख़ुद अपने हाथ से सिलाई करके उसे ठीक किया। Разказва се за един пример, че पंज वक्ता नमाज тя не е обичала да разхвърля парите и да харчи безразборно. दुआ गो И веднъж нейната дъщеря се е прибрала от училище с късана раница и очакваше нейната дъщеря да й се купи нова раница за училище, तो हमारा но майка е казала, т.е. починалата е казала, че खाना पीने का भी дай си раницата, аз ще я поправя, ще я зашия хубаво. किया तक प्यार था। И така е направила. थी Затова тя е била и спестелива. Аз се моля रही हैं Аллах да й डॉक्टर महमूद आता साहब फजल मस्त дари прошка милост и да издигне нейното положение, हामिद да дари стърпение дъщеря и нейният съпруг. मकरूब फरमाया, याद बुलंद करे। Амин. जैसा कि मैंने कहा, नमाज के बाद जनाजा गायब पढ़ाऊंगा। الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر